Seguro. Ето какво имам в кутиите. Набързо само ще ви преведа. Има отделен клип за това какви примамки ползвам по време на пастъров риболов. Ето ми примамките. Handmade, lucky craft-ове. Това са примамки за големи пастърви с подсилени куки. Дори на тези мисля, че съм ги подсилил. Много е хубаво да имате тъмни воб. Съвсем други разцветки. Седефени воблери, ръчно изработени воблери, общо взето от всичко. От другата страна има още. Това са за трофейните пастърви. Това са класически размери воблери за пастърва. Ето, трябва да имате и 2-0. Някой път, когато пастървите играят отгоре, не искат на абсолютно нищо. 2-0 са ви спасението или мухи. Това един мъж ми ги даде за зарибяването да ги продавам. Взех две да ги тествам, той ми даде доста, раздава ги с воблерите. Може да ги пускате по течението, хубаво е да имате и такива. Иначе другото са... Тук са предимно джаксани в кутията. Пойнтерчета. Това са пак хеви блесни за трофейни риби. Големи стримери. Пак дълбоко газещи воблери. Това което е важно, когато големите риби режат на дъното, дори вие знаете, че са там, минавате покрай тях, на половин метър над тях минавате, те не се вдигат. В момента, в който им свалите нещо долу, точно да мина покрай тях, тогава удрят. Това е много важно да се знае, че дебеланите са повечето случаи лежат долу ниско и да минавате над метър над тях просто не се вдигат. Трябва да минете плътно долу под тях с нещо тежко или с нещо дълбоко газещо. Иначе с повърхностите просто ги губите. Това е. Черно. Да? Преди това беше черно. Това е върху на Мишо въйцата, тя здрава. Много носи. Много носи, а? Къде ми сложи чалката? Най-удобно. Час им да леди, вие сте готови. Айде, пак няма куки, това няма, не всичко, онова не, няма. Миналия път знаеш какво направи. Да не нося пак толкова куки. Излезна, ще пренавива в окно. И не се върна. Не, стана му студено, влезна в колата, излезна след 3 часа. Е, не 3 часа, а след час. Е, след час и в 8 и нещо. Едни дъвки, може ли да си ги платя с едно с безконтактна карта, да ни пуснете да видя с едно приложение? Това е банк. А? Сега стана. Сега стана? Да, да. И си потих дъвките? Да. Супер! Потих си дъвките, вземи си ги. Супер, с ваучер, без пари. Идеално. Ето ти кафето е да видя. Ей, се е така. Оправил. Оправил е прическата отгоре и отдолу. Едгар е. Цар, цар. Ей, жените дед влизат в магазина, не могат да си тръгнат после, бе. Е? Ей, това ви ще не влизат. Показали и thank you.
Мятаме пастърво воблер, а то удря штука. Ето, по средата на реката в Бързая, штука на пастърво воблер. Какво да се прави? Добре е налапала штукичката, но не сме дошли за нея. Ало, вземи камерата от колата, ако мислиш да ги ловиш, бе. В багажника, в кепа е. Да, бе, взел съм. Кво фана? Една балканка. Аз фанах штука. Верно ли штука? Да, на такова, на то е на Джаксън, ама то е другия, не Тролтун. Да, са на белия, такова, на белия пуйта. Ма снима ли клип? Да, сега ти изключа камерата. Айде, момче, браво, браво, браво. Златен, муа. Име да не става, момче. Ай. Момче, рибите играят. Полудяват, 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 момче. Ще ги убим, ще ги убим. Ай. Дори и на пастърова река, като хванете штука, както казва закона, трябва да я върнете обратно, понеже в момента са в забрана. Хванете ли штука по време на забраната, е добре да я пустите. Ай. Първата балканка за деня. Ето, може да ви я покажем. Може да я видите, първото балканче. Това са балканчетата, за които сме дошли. Ние също сме дошли за големи американки, обаче ни кълват балканки. Ето ги балканките от предишното зарибяване. Виждате какви хубави риби са. Станали са по 30 см реално. Педията ми е... Оп. Снимаш? Да. Избега. Не можахме да я премерим. Релиза беше бързичък. Не можахме да я премериме колко ми е педията. Избега беше към 30 см риба. На неутрални цветове. Е, такова нещо. На това хванах и штуката. Некъв никакъв цвят, си черничко, тъмно. Въпреки, че е мрачно, това е успешният цвят до момента. Ей, е, Михаиле, много си прост, бе, брат, като тръгна. Първо беше штука, са балканче. Много красиво балканче, пичове. Айде обратно пастъричката. Там, където е дошла. И кечен тревайс. Красиво балканче. О, тръгна добре. Обаче както беше 15 градуса вчера, сега падна на 5 градуса. И сега почна още повече да се влушава и да духа жестоко. Та не знам дали ще има риболов. Изненадата на деня беше една штука. Бяхме тръгнали за пастърва. Пастърите искаха предимно дребни примамки. Аз смятах предимно големи, с надеждата за някоя по-голяма риба. И в момента, в който обърна на малки примамки, удряха и малките пастърви. Но
така и така нямаше. Хлоп, само да ни спусна гол просто тук. Хлоп. Така и така нямаше удари на големи риф. Продължавам. Значи намерих поне един естествен боклук в реката. Рапан. Майко мило, къв е тоя парцал. На какво ти удари, бе? До сега ти ли е мъчи, бе? Викам това, какво гази? Майко мило, е бати двър. Е бати двър. Не съм ти видял YouTube, да му да не съм. Майко, е бати прасето, човек. Е бати прасето. Дай да откачваме ти, молим се. Е сега, чакай, ще ти асистирам. А, не очакваше? Да. Скрита камера! Майко мило, е бати прасето. Чак много голямо. Да. Не. Леко пръчка само, че трябва да купиш друга. Да, те ще тракваме. Ще снимам ли сне? Как? Как мислиш ти тази работа? Как? Пърсе. Гледаме, ще чупиш вижцата. Пърсето. Я е такова е. Обетни. 60 и отгоре. А, не, не е голямо. Да, не е. 60 и не е. Паси двер. Чай. Близо 70 см риба, а? Почти. Уха! Гигант! Нищо няма. Ай, ще се опра. Ти малко идваш. Тя се е такова малко напред-назад. Огромна риба. Бата ми я не позна. Огромно. Застана. Със време, бе. Това ли е ударило? Отгоре ли беше грязна зле? Къде? Тук съм е там на чу. Баси. Е, баси якото чу. Ей, ето чай да й направя една подводна снимка. Пусна. Ай. Е така си отплува къде си трябва. Баси буцата. Баси буцата. Ето на къв седефен воблер удари звера. Собствено производство на Илиан. За съжаление деня приключи. Вече е тъмно. Надявам се риболова да ви е харесал. Видяхте огромна риба. Не я хванах аз, но все пак така риба се вижда рядко веднъж в живота. Наистина огромна пастърва, над 65 см добитък. Зверски сигурно беше 5-6 кг, може и нагоре, защото беше доста четвъртита, масна и набита. Зверски, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, ударете по един лайк. Ако искате да видите борба с такава риба, защото тази не успяхме да я заснемем, може да видите едно от моите стари видеа тук. Айде, твичери, успех! Стане. Скивай колко. Това не мога го измяташ, разбираш ли? Целта да имаш толкова котушки, като тиеш на платените, като те изненада някоя, да мога да извадиш котушки. Да имаш от всичко. Да, мило, всичко. Половината са и за кура има. А ти си ги правил ли? Да. А това оранжевото за какво е? Шлаухчето ли? Шлаухчето, като се щупи куката, пада и виждам, че няма такова. Фо? Че няма живо отпред. Аз има някакви цели, дето даже ние ги няма. А? Е, не, то от нас е купувано, ама не кога. На първия внос. Не, това е правено в Сърбия по поръчка. Кое, бе? Е, това. То от цвят ли, бе? Да. Бе, глупости, бе. Не, това е твое, да. Това е оригинал. Познавам цветовете са. Трябва да видя къде, те го те. Това е копия. Такъв цвят нямаш. Ясно. А тия какви са, бе?
сме някакви. Да, да, да. А тия са това. Тия между другото хващат кефали. На това бе, на Наско от Варна беха дали за мостра. Ага, готино. Тия са много симпатични. Готино, чаче се скачи. Имат невероятна игра. Къде се държи това? Те тук те. Супер, това е цар. Но натрупал си. Да, момчета, че съм умрел от глад, вас ви лесно. Ядохте кифтаците. Значи аз като ти виках на обяд, ай ходим ядеме. Ай, това са китайски. Между другото върват много добре отгоре и са и съчко. Куки, не съм ги пипал, нищо не съм правил. Е, китайски. Хубави китайските. Много добри. Понакупил си. Тухев. Облери да искаш. Облери да искаш.